Дека бе. Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Да се включим в един сервер. Чакайте. Сега ще пуснем чиитове. Така. Добре. Включваме се. И ще видим какво ще стане. Искам да ви кажа, че ще съм в Survivor и ще ловуваме. Добре, почваме. О. Така. Ще изкопая едно дърво, за да мога да си направя enchanting table и една кирка, меч, брадва. Добре. Правим си enchanting table. Слагаме го. Правим си пръчки. Правим един меч, една кирка и една брадва. И това е. Сега ще вземем малко кол. Чакайте. Ето. Копаем. Чакай малко, Ето така. За да мога най-сетне да стана първи левел. Защото още не съм станал. Уау! И все още продължава да има кол. Така. Още кол имаме. Та между другото, като почнахме клипа, извинете, че чухте кака ми, защото тя пусна една музика. И сигурно сте я чули. What the fuck? Какво? Това XP не мога да взема. Що така? Взех ли го? What the fuck? Аре! И що не мога да взема, бати? Бати странното XP. Гейти, какво прави? Това само ще ме следи. Чай, къде отиде? Его. Гледайте. Като ненормално. Добре, ще отидеме. Добре, почваме. Вече с истинския лов. Ето, взех го XP. Чакай. О, ще преплуваме реката, защото сме много големи. Добре, в момента търся прасета.
Защото ми трябват. Дори и овци, поне една. Бум, даже две. Ега цялото. Чакай, овца. Чакай малко. Чакай. Нали сме приятели? Ела. Точно така. Елай ти. Ела така. Добре, трябва ни още една овца, за да можем да си направим легло. Чакайте малко. Трябва ни една овца и едно дърво, за да можем да си направим легло, за да нали, като се стъмни и да си лягаме. О! Надявам се тук да няма зомбита, защото аз поне по някой път срещам зомбита, но както и да е. Това е трудно за копаене, бе. Чай. Ще си направя едно. Така. Значи сега ще вземем enchanting table, слагаме го, правим си дървена... чакай, меч. Така. И вече можем да си копаем. Защото тези копчета, те дават такава желязо. Това ли беше край? Тук май няма зомбита. Добре, продължаваме да копаеме. Стига само да не стигнем до гадно място. Добре. Измъкнахме се. Чай малко. Оп. Хайде да излизаме навънка. Защото няма повече какво да правим това. Колко още. Хора, знаете ли какво? То всеки път, като съм в Survivor и търся някакви неща, нали, да оцелявам, то всеки път... Това не беше ли скелет? Да, скелет е. Ма къде се намира? Чай да проверим да оставим. Да, оставя мина. Но не мога да се... Не искам да ходя да го бия. Защото ме мързи. И няма как после да си... Искам да кажа, че няма как после да се изкараме. Брезово дърво. Чай скачи май. За малко. Ето това мисля, че беше брезово дърво. Чакайте. Сега ще видя дали брезово дърво. Така. Чакай да видим. Значи това е брезово дърво, да, брезово дърво, прав съм. Добре. Да продължаваме. Така с една овца. Що? Чай малко. Та една овца толкова ли трудно се намира, човек?
Здравей, краво! Искаш ли... Мача да снимам с такова пшеница. Да ги накарам да си направят малко бебенце. И боти. Чай, аз нямах ли... Чакай. Да. Почва да се стъмва. Почти. Ето една овца. Хора, тая овца ще я убия и мисля да приключва епизода. Защото го направих 11 минути и 48 секунди. Чакай, не бягай. Ти си ми надеждата. Браво, бе. Ето сега си. Стига ни е толкова. Ето така. Сега ни трябва Enchanting Table. Добре, че съм се скрил. Мисля, че не може да ме бие. Да, чудовища бродят наблизо, но нещо, щом не става. Ще си го направя цикъл от ден и нощ. Да, винаги ден. What? Добре, ще взема. Що ма напада? Що ма напада, бе? Абе, мамка ти. Не трябва така да ме нападаш. Аз съм даря ти. Вижте какъв съм красив, кошкайте. Добре. Да си взема Enchanting Table. И ще тръгна от това. От това място. Дано да ми дадеш лопата. Що не ми я даде? Гаднярско нещо. И за малко. Хора, това беше. Надявам се клипът да ви е харесал. И чао!